И какво става, хора? В днешното видео ще записваме видео на Майнкрафт, както се вижда. Ако това видео ви хареса, лайк, subscribe и нека да се започваме. Ще си направим нов свят, като мисля това да направя поредица в 2 или 3 части. Като ако искате втора част, пишете в коментарите и направо правим си нов свят и нека да започваме. Така, хора, вече сме в светът. Сега, първото нещо, което мисля да направя е да си събера дърво, като се кача на тази планина. И ще се видим след като събера дървото. Затова ще се видим след малко. Чао, чао! И хора, вече сме Stone Age. Сега продължаваме, докато не съберем 24 камък, за да може да ще направим оръжия и печка евентуално. И тъкмо копам и виждам айрон. Добре, ще направя набързо една камена кирка, за да взема този айрон. И ще видим след като го взема и след като събера материали за други инструменти. И мисля в тази част да се направя къща, ако ми стигне времето. Ако не, просто ще се направя легло и не знам какво друго, така че ще се видим след малко, след като събера айрона. И така че по-бързо спирам видео, защото в момента затъвам в сняг. Бай-бай! И хора, вече събрахме айронът, сега продължаваме да копваме камъняк, за да си направим инструменти и разбира се смолкър, за да мога да си изпека храната. И после отиваме някъде да събираме материали за къща и да си направим дърво. И ще се видим направо след малко, когато намеря животни и материали за къща. И хора, вървя си аз и какво да видя от срещната страна на планината. Вижте само колко много животни има. И направо отивам да събера вълната от овцете, защото това не е за изпускане. И директно си правим легло. Извинявам се, забравих думата. Директно си правим легло и ще можем да спим, защото скоро ще стане вечер. И нека се видим след малко. Бай-бай! Така, хора, сега опитваме се да убием овцете. Остана още една, сега ще убием. И направя си директно легло. О, добре, не мога да се кача до нея. След което директно си правим легло и търсим материали за къща, ако въобще намерим такива, или ми стигне времето за къщата, защото не се знае. Та сега нека да побързаме малко. И ще видим направо след като съм си направил легло и евентуално си намеря материали за къща. И хора, сега събирам си малко храна, пържоли от прасета, обаче на този връх много не виждам дървета, затова правя си печка, ще си изпека храната и след което мисля да отида на другата част, за да мога да събера материали за дървета и ще се видим направо тогава, защото тук няма абсолютно никакви дървета. И хора, в момента вече тръгва да се стъмва, затова бързам да отида горе, за да мога да си поставя леглото и да спа. И на следващия ден вече си взимам материали, защото според мен не съм подготвена да се бия с скелети, зомбита и всякакви такива. Тези неща евентуално ще бъдат в някой друг епизод, в който съм в пещера и там е пълно с зомбита и други чудовища. Но сега бързам за да спа и ще се видим след малко. Добре, хора, хубавичко се наспахме, вече е ден, отивам да събера материал
И обаче видеокамерата ми скоро ще спре времето и затова това видео няма да мога да си направя къща, но само материали. И ще ви кажа кога точно ще спре. Но за сега събирам материалите. И хора, сега вече събрах известен материал и сега търсим място, в което да си направя къща. Мисля да е до тук, затова трябва да поскопам малко този дърт, за да стане гладко като поле. И мисля да започна само с основите на къщата, защото времето няма да ми стигне. И ще следим след малко, защото също така ми се щупи и брадвата. И до след малко, хора. Хора, мисля, че достатъчно кастрих тази пръст, това хълмче, достатъчно го кастрих. Сега правим си дъски, може би 2 стака дъски ще си направим. И започваме с основите на къщата, защото отново казвам, няма да ми стигне времето да си направя цяла къща. И ще ви апдейта след малко, след като вече си направя основите. И до след малко. И хора, сега започвам да си правя основите на къщата. Ще си направя може би само долният ред от къщата, защото отново казвам, но няма да ми стигне времето за да си направя цялата къща. И редим тук нещата, после ще си поставим печката и смолкъра. И мисля видеото да приключва до тогава. И така, хора, времето ми стига точно до тук и затова сега слагам си тези дървца. И ако видеото ви харесало, знаете, лайк, subscribe, пишете в коментарите дали искате втора част и до следващият път.